Без расистски неща, защото аре, не дай бяга. Аре, око.
Reazione! Hadi dai. Hadi peş tam. Tam pecho! Ottapam! Atano se te pišme! Bravo, Bestamene! Bravo, Emocino! Učivaj, diše! Samo diše! Prva! Vađi, vađi! Super! Emo! Igraj se do stane! Tam će! Tam je! Tamo je! Naputaj na Petar! Pecho, ali pecho! Vamo ti! Super! Ама да не делай така! Браво, Жика, и Деков! Жики! Hadi evo. Да, smo stъпки! Но придираше до него! Бери! Напред! Hadi dai. Браво! Ево си, трябва човек! Bunu kumar. Mira, само ти! Само! Там, Петре! Само стоп! Човек! Ето сега! Вие там, докато се скръп, види къща! Да, прибираме! Браво! Ето, аре, мая, стал, бой! Zaprano! Da! Bravo, Banco! Veniamo, insomma! Quasi uscì! Sam, ti ricordi? Sam! Zaposia, una foto! La foto è cazzo in mio! Tranquillo! Bravo. Evo con la parte! Bravo, Peccio! Aspettala! Ecco! Hadi dai. Bravo! Ecco! Pepi, nessa técnica que eu estou fazendo, Bravo, Martino! Stop!
Nešto zastave. Ляво, Борен, ляво. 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 Vidaram o gol. Vidaram o gol. Давай там. Čakaj ko praktiče. Ti metra, što se praktiče? Peću ti do tvoja spasa. Vai! Dove? Peti! Peti, primiraj! Nej, Bajlo, odstъпваме! Ajde, potresаме вече, отивай! Evo. Браво, първа! Браво! Ай, мамо! Браво! Само! Стъпи, браво! Отивай! Тука вече да паде, тука да паде. Браво, първа, лади! Да! Отивай, наше, по-смело! Всички да няма удар, качаваме да няма удар, това не пресрещаш. Браво! Браво, добре! Играй! Дай, Григорий! Събрано стетера! Срещай, Банко! Там! Прибрано калповете! Ивай! Браво, Васко! Първа! Да, браво, Васко! Давай!
Дай начин. Имаш човек, Arrivo! Bravo! Estamos partidos, estamos. Там давай! Ай, Сашечка! Я не могу говорить, вас не делаю. Присел време, къде? Emil primeiro, Paulo primeiro, Atanás primeiro, Juan primeiro, Pedro Bravo! Da cornere, estamos u modu šestitro. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo, dišete Deu posse que eu era fácil. Isso como a cara. Стаме, направи ви преди забележки за тези къси. Браво, пиши! Иди на така. Оде си отписахте. Оде бързината. Не е да разкрати вече. Прибирай! Това е Супровски. Кой трябва среща, Николче? Фреско! Ами направи нещо за последните фреско, големи края. Подигравайте! Кричи! Кричи, Кричко! Марко! Браво, Банка! Банка да нагоре! Добре, си среща там! В центъра е, Викторе! Иван, пази стол в чалата. Каляна, всичко човек! Да, добре! Стана си кой пас на бял, сигурен пас, няма пас. Ива! Айде бе, пешеход! Пешеход да си! Добре! Със завой дайте разиграва! Кой прибрал? Стамане навътре! Навътре! Това е навътре! Айде пак! Навътре! Навътре! Стига това тъч! Давай!
Айде, това играме, приятели. Стига пак там, бе! Мартине! Ей, Мартине! Ставе топката, защо не изкарате от средата? Пробай сам. Вижте го, бе. Стана. Ето, видя ли? Игра навътре. Има скорост. Стигаш го, гледате на това. Давай, Ричи. Браво, Камба! Гола, шапе! Кой му иска? Браво! Резултатът какъв е? Lupi, cara. Você é Lupi, cara. Спокойно, браво на защитата! Навътре! Майко! Айде, притирай! Айде, че напред, Ами, после дали ще я изиграм с как град по бързо. Значи, Браво, само! Айде влез на бъдеще. Камба, ляпта па. Гордо, добре. Горе, ще се вкара. Браво. Не знам. Браво! Играй, Коко! Браво, Сигурно! Превестел! Може да се отървете, Каляни, ходи при тях! Браво, Преси! Ама дай да статиш, бе! Той ти бе! Чакай! Абе, не отивай към него, бе! Пускай пак! Айде! Събери балата да си веднага да сприш! Няма да го е парата. Коко, айде бе, човеко!
Нико, съпетов, какво тре? Само оправдание, стига оправдание, бе. Браво, Преси! Завой! Чуй! Ела по диагонала! Ей по диагонала! Камене вътре! При това стой си! Стой накланяй само накланяй! Айде да! се опитва да бяга. Ето, супер! Ей така! Само маркирай, бе! Добре! Таким бруским. Кой приправя това, бе? Кой да бъде? Без да бъде? Завърне цяло едно не такава наша. Не, май има да вдига. Нашия питаме къде има пари. Къде бе? Без домадото. Кой бе? Да. Вие. Как е? Имам на предвид, той ето само ти само да чакала съм от най-отда да изтъвна. Чакала. Помагаме там, да няма удар! За нашия кълган чакала. Нашия кълган чакала. Comment toi tu peux faire ça? Брат, брат, главой. Само брат. Брат, iPhone 18 няма никой аз. Много е грозна, брат. Кой това е? Нормалната. Много е грозна. 18, излизнаха ли? Вишъл е. Никой би дал толкова пари за телефон. Аз вземам просто други царяки и племаса я. Толкова много пари за телефон, брат. Чай, просто и той като Яни брат с 17. Просто има 1 терабайт. Има просто 1 терабайт. Значи аз ще Яни, просто ме е перфектно да ръка. Брат, просто мачи. Давай! Стигна. Давай само. Той някакъв гол е тук и Още бързо и бързо! Галина, топка, топе. Ето е.
Дават! Дават! Кое прикриве на Амо! Пешконе! Там маркира! Live. Нямаме топка, Димитър, контакта. Казах, че играете с По-меко. По-бързо не! Викторе! Емо, стартирай, Мария! Став! Запътвай, став! Нищо, чакаме да свършат на латинаците и ще свършат. Ето, виж. Да, не, към 8:30. Не знам, май на който чел, защото не трябва да до магазина и пасна. Става. Ако бием Хайрам, последния ни мач е Тео. Ако бием последния мач е Да. Значи баба ни учи, като ни трябва нещо важно за другия ден, не го питаме. Да. Предупредих баба да не прави като моята кречка. Да. Мония брат. Не, аз имам предвид, че аз си казвам кое. Аз си казах тези изпитания, които оставя да ги такова и я наглеждам. За тениски по 40-50 лева, как да е. Браво, бе, браво! Ставай! Добре, айде. Добре. Всичка ли ги дадо? Преска ли ги дава долу? Ема, а не, той е Снимай го. Ти ходиш, гледаш и не го гледаш. Живи и здраве. Въпрос има за те. Ти защо спря? Аз видях Питър Пава. Защо спря? Те не го излъчват. Те не снимат мач. Ето момъки. Какви проблема да ги снимат? Аз по едно време го гледах. Кой вкара на шуга? Такава? Дай, бой! Айде там! Пепи! По-бързо! Пак ти грозно. Той е готи. И
И там се реставрира. Право ръце. Manca che le chiamate ora c'è un Ще трябва да плащаш на пол сезон, за да оставим и то после. Quanto dá essa? Essa. Много закъсня. При тази ситуация отчитайте с нещо някакъв тази леки само да му направиш крашната. Иване, ти къде беше? Контратака гол. Да. Абе, ти това ме да ти кажа, да помага. Сам певай! Карай мамата! Викаш, имам алергия от това. То не е моето. Ами тя си до по-спортивна игра. Супер спортивна грешка. Не припивай. Геш виждам се гледам назад до интернет. Петре, излезем! Ти си пия вътре и си пива! Айде, Емил, видя ли го Емил? Дай се по всякакви резултати. Пешо, айде бе, човек, различите! Айде, пишо. Колко на Емил, бе? Перфектен, ама на Емил! Емил е сам его! Може да Защото звук има още един, който се бил изкарнал, но не карам да се Емо, гледай за цялата! Колко това е? Така бомба е, тя му ми гръмна само седи. Ба, по-добре, спри да играеш в Brawl Stars. Знаеш кой може? Иранска. Пише, на къде гласа то? Ще бъдеш така бързо. Петре, айде, Петре! Едно. Браво! Тебе рече. Да. Аз съм така добър. Браво, Гиго! Веднага поздравя! Иване, се качаха с поздравени, Иване! Топката е там, сега трябва в центъра! Правят, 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 правят,
Май, Да играш ли да не му да играш правилно? Там виж сила. той ще ми Аз ще мина целия отбор. ще ми целия отбор и пауза, ще удари перо. Какъв пауза ще да бия. Може. Tom ti vjeruješ mene? Tom ti vjeruješ mene? Male, Сега са стопал. Добре беше. Има ли бе? Бат, някой ме е бате. Да, има. Искам. да, на мен се развали в момента на 93 къпа. Кое да Да. кажеш? О, не, това не говорим. Да, в момента на 93 къпа. Ако имам... Дай на нас Проблема е, че имам 30%. Това е пасти Ай, Гришо! Нас трябва да бие. Там да. Няма да е близо. Дай на дичата, бе. Няма напред. Не, Григор, това е. Това е Григор. Някой трябва да гости от вратаря. Марк май върд, вратаря, защото само не познаш някой гости. Петре, покажи, ставай, Петре! Къде? Аталас се макетка остава! Петре, стане! Браво, Петре, браво! Няма за кой. Как ще бъде така злом, че вече? Наистина. Ти Петре, ай, Да, Петре! че ако беше този век, Така не е честно. Така не е културно. Аз се вземам малко. Давай, ремокваме. Чичка е. Той кара готовка. Той кара. Да. Ама аз не правя център. Ето, ви. Значи не е толкова, ако не Ти ще да изгърбиш. знам. Ти си със всички. Няма да сега, сега са борда. Това дай на вратара да се
Трябва да има хоризонт тази. Ама той малко е мили. Спокойно. Защото другия трябва да ви добра. Правилно, аз правилно на върху на газ. Това, което си Иво. Да, сигурно обаче показва. Ама е по-добре да... Нас е вънка. Преси таймо ръка! Банка! Банка, стерей да става! Банка! Даже няма да прави. Още бие, ще направи кръв. Там преси. Няма. И аз дойде по Grazie. На коя минута сме? 18-та, ли? Да. Ние сега колко се прибираме... Само майчество. Майчество навръх, защото няма материал. Мерси. Опа, айде. Дики! Де страстове? Преси да! Да! Преси да! Може да скоро. Едно ми дай. Това е второ. Ай, дам едно. Аз се бърза майка. Но! Играйте такава! Напред бе! Рад Брави. Давай, банка! Реакция бързо! Има и песен От ме, Роналдо. Сега Раби. Пас. Едно педо. Удар. Айде, гол. Браво! Това те го отиваме хора. Ей, добре! Искам гърда. Чувам! Пинам така. Това е долго. Чак. И просто затвори вратата. Той дава 25. Насуре, дай малко. Няма балка.
Майко, перфектно върваш. Не, сега не купи. Няма правата. Захар на кола. Аз пия кола без захар и без. Ей, там новата моя. 18 бургера, 4 порции картофи, ама кола без захар. Паза е диетично леко. 18 мини пили, 2 пъти картофи. Какво? Не, Чили го 18 мини. менюта. Аз един път съм седил на медитация. Искам да ви... Да, Къде си ме той? Те взеха там, ги затвориха, чули за кога е правил. На Виктор как си казал? Не ти казвам. Яне, спираха. Виктор дойдал да гледаше много лошо казва. Митко. Митко, много супер, цяла се там със сети. Митко, много супер. Това го използвам за код. Как? Брат, като тренираме мен, вика да не поставим на телефон, брат, блъскат в гръб. И малко са явно такива. И пич. Той, брат, защо как мислиш, че ви като му кажа, че няма бъде? Ще бъде. Брат, е много Яни, заставаш тук и кръжка се тренира специално за да ни обясни, че няма бъдем ощетени. Помниш ли там, да имаш хвали и ще си тръгва? Там, брат, няма. Аз не викам, съм стол, да направи. Брат, вратарем, пашка, там беше казал, и вратарем подаде топките и вика, въдя. Реал Мадрид справа да, направо не го не да. Те трябва да дойдат Доминация. Доминация. На мен не пише, че е 2-1. Значи, по-змоба е. Да. Да, върна. Беше го знаем. Да, бе, верно.
Мислиш, ти помня? Даже не си играл в вратаря. Колко десети вратаря? Толкова чупен психически киличия. Как ще го? О, браво! Респект към себе. О, браво, браво. О, браво. Браво, ти! Колко минути остава? Давай, саме мисля според. Чак, саме Аре, пускай. Аз съм Това е най-хубавото. Да, аз съм вица го. Ама разликата е, че по-скоро се състезавам толкова бързо. И то му ги. Аре, По-скоро винаги е на лап. Както е на място. Не стане. Не знаеш как се използва. Кажи ми кой. Точно това. VPN. Точно VPN не знам. Не знам кой е. Сега се чува да дърва речено. Ние против наряване на описане. Брат, виж причина, картозите е звъня от това, добра. Не много е аз. Да, брат, картоф с силивичи, брат. Брат, по всяка Я? Яй го без добно просто. Ще утре. Тия силивичи, брат. Баба, брат, то ще ударя сега. Това ще ударя само без добно. Айде, че не кога ще ударя само без Не сте. Знам просто... Бас, кое не е? Килограм? На килограм. Килограм как да се продава? Пак поредна това. Така, оне. Браве! Тимо Вернер. Брат, това Мартин Фара го беше направил на едната игра. Тимо Вернер, брат. Брат, аз си го спомням. Той е обект. Той е подбил. Той е... Стане, брат, аз не съм много маки. Айде за Сара. Аре, май, няма да се бил. Стане да иска взема към няма да има. Това е Кава. Ръка нямаше. Тока. И на ръка.